Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от електронната ни поща. Христо Пацев пита, защо когато има спринтов формат на уикенда, тимовете нямат право да променят настройките на болидите след първата тренировка? Логичният въпрос е, защо изобщо има втора тренировка? В крайна сметка, такъв е формата за момента при провеждането на спринтово състезание. Екипите могат да подготвят колите си само след първата тренировка в петък. След това влизат в квалификация или предквалификация в петък след обед и автомобилите влизат в закрит парк. Тоест не може да бъдат правени по тях практически никакви съществени промени. Последната тренировка наистина остава малко излишна в тази конфигурация и много активно се говори през 2022 година това някак си да бъде променено. Но е сложен въпросът, защото квалификационното състезание и квалификацията преди него би трябвало да бъдат свързани и с самото състезание, предвид избора на конкретен режим на задвижващата система, това да не се променя колата, примерно сваляне на ъгъла на така на задното крило, за предното няма подобна конкретика, но важни елементи, които да променят характеристиките на автомобила. И сега в тази последна тренировка в събота сутринта просто могат да се правят само проверки, уточнения, евентуално различно количество гориво в резервуара, нали, за да се види пак до някъде износването на гумите, но то е много различно от това, което има обикновено след обяд и тогава, когато е състезанието на другия ден. Да видим как ще бъде променено това, защото тази съботна тренировка в този формат в момента наистина е малко излишна, малко скучновата. Има някакви идеи за промени. Аз честно казано съм любопитен да видя точно как ще го променят, ще го формулират цялото това изменение на правилата, защото да, окей, има много хора, които харесват това, че сега има и в петък много повече публика, има много повече реални събития, нали, подреждането на стартовата решетка за квалификационното състезание. Самото квалификационно състезание е по-кратичко, може би не съвсем така атрактивно, както мнозина мислеха, че ще бъде, но ако има и някакви допълнителни промени в събота сутринта, ще бъде наистина много интересно. Това е, което можем да кажем за момента по темата. Пак казвам, закрит парк, за да няма промени, нали, да се търси тази последователност на работата на автомобилите между квалификация, квалификационно състезание и надпревара, да търсиш винаги някакъв оптимален баланс и колата да не бъде конкретно подготвена за състезанието и за квалификацията, както беше в миналото и според мен не беше много безинтересно, но такъв е общия начин на мислене в момента във формулата, че така се изравняват силите. Не знам дали е точно така. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.